Ти моя ли си? Здравейте хора, това съм аз, Кристиян. Какъв Кристиян е? Аз съм The Gamer Pro BG. Ние ще оцеляваме, както виждате. Добре. Нека да отсечем малко дърва с ръка. Точно май ще го боли ръката. Ще ме боля, но аз няма нищо да ме боля. Значи аз съм се сменил скина и трябва да си го сменя и на профила. Аз се сменил скина. Готли. Да. Всеки знае, че е гот. Абонирайте се за мен за Mr. Headphones и за Kill29. Да. Ти моя ли си? Чудро. Да. Значи, извинявам се, че не съм качвал отдавна клипчета, нямаше какво да измисля. Затова реших да се оцелявам сам самичък. Приятелите ни се обаждат да оцеляваме в сървъри. Обикновено аз играя по... каквото и дърво е. Пак става. Аз не може да правя къща от дърва, но... И с камъни мога. Ти мой ли си, когато аз съм с теб? Забравям за света, забравям, че нямаш пръст... Значи тук чупим и даже това се махат. Къде отиде? Хак. И аз не използвам хакове за Minecraft, никога не съм използвал. Ти мой ли си, когато аз да създам един крафтейбъл. Ти мой ли си. Колко съм тъп, бе, брат. 28 ще там използвах. С крафтинг тейбъла. Тук. Там пръчки. Също няма ми трябва да правя нищо. По-хубаво това да го ползвам. Точно по 10. 40 стика ще ми стигне. Ти моя си. Забравям за света. Забравям, че нямам пръсти. Чувствата към... Леко ли пя аз, бе? Колко съм тъпчез? Пей ми са просто. Рано сутринта съм станал да правя клип. Защото знам, че ще разочаровам, че ми няма дълго време. Няма много абонирания, не мога да събера, ако ме подкрепите. И не... Ти моя ли си? Джеки Чан. Кой си? Вече много рядко забива. Яко ще ме забляга, не? Той ми бъгна мишката. Гато. За какво си ходих, брат, да се обърках почва. Да събирам още дърва. Още дърва. Преди малко не събрах ли аз същите. Getting food. Дърво. Ти моя трини дърво. Ще правя с епизоди и оцеляване в пустоща. Хайде, по-бързо. Сега няма да търпя вече. Да ми прави така. Ще създам, не чувам долу. Мисля, че те са едни същи точно така.
Видяхте ли? 65 ги събрах. 65, 64. Днеска много се бъркам. Това е много странно. Добре, разбрахме там. Не ми трябва тези фиданки. Че не може да спи. Защото точно те. Аз тук ще се задам път да мога да такова. Да изляза отново, че после трябва да се убивам и не така се изкача нагоре. Тук сега ще се задам на мазейници и се кача. Човек не може да спи от нея. И ето хора тук набързо направих нещо малко тук и копая още надолу да събирам такова долу. Може, че не са на критив. Ако бях на критив, така бързо ще ги чупи, ще да направи бати дълбоката, как са ми лаги. Не от програмата, просто от самата игра така. Като игра даже самото. Ето видяхте ли една вегнанчка, чески се прави. Трябва да спориш. Защо? Хора прикопах още надолу и създах така да скача. Значи печка по нея мога да сега. Създам по нея малка. Една печка. Аз ги поразделих, бе. Ето хора, събрах ги на печка. Тук така. Една кирка да създам после. Да чупим. Аз мога да играя на Minecraft Pocket Editions. Само да снимам таблета от Record Screen. Ще намирам вече, аз бях снимал на Pocket Editions. Обаче нещо става. Обаче там съм с стария си профил, казвам. Имам резерва на ябълка. И хора, това беше от мен. Довиждане. Очаквайте втори епизод от Оцеляване в пустошта. Виждане.